Добро утро с новините в 9. Медиците от Пирогов отново се готвят за протест срещу обвиненията за финансови злоупотреби, болницата и фалшиви хоспитализации, както и отстраняването на директора професор Асен Балтов. Пред Пирогов е Софи Цветкова. Добро утро, Софи. Има ли вече протестиращи за теб? Излизат ли? Какви са исканията им? Има ли промяна в техните искания? Здравейте, медиците от Пирогов и тази сутрин се събраха тук пред лечебното заведение на протест в знак на протест, както можете да видите. Иначе исканията им остават същите. Оставка на служебния здравен министър доктор Стойчо Кацаров и на шефа на здравната каса Петко Салчев, както и да бъде създадена нова клинична пътека за пост-ковид лечение. Те обявиха още, че ако исканията им не бъдат изпълнени, обмислят да се съберат в знак на протест и пред президентството. Това е от тук, колеги. Благодаря, Софи Цветкова, за протеста пред Пирогов. Жителите на Братаница и днес ще излязат на бдение в памет на малкото момиченце, което беше пометено от кола на МВР на пешеходна пътека. Те настояват да се вземат мерки, за да не се допуска такава трагедия. Свидетелите на трагичния инцидент продължават да настояват, че забавянето на линейката е една от причините за смъртта на момиченцето. Между първото и последното обаждане, 14 минути. След това аз се върнах отново да помагам на Ина с изкуственото дишане и отне още време за линейката да дойде. Хората от селото казват, че е минало повече от 30 минути, за да пристигне линейката. Не е първият трагичен случай. Доста катастрофи има тук преди няколко месеца. Беше убит друг човек преди 2018 година, мисля, че беше на другата пешеходна пътека надолу, където е след завоя. Пак едно дете беше блъснато и убито. Ден преди да започне работа 46-то Народно събрание продължават изчисленията и прогнозите за вероятността да бъде съставено стабилно правителство. Според политолозите Антоний Тодоров и Антоний Гълъбов, изборът на председател на парламента е важен знак за възможен консенсус между партиите. Единствено формула, която да е около трите партии на протеста, както ги наричаме, или на промяната, както също някои ги наричат. Това се има такъв народ, разбира се. Демократична България, обединение и Изправи се, мутри вън, които обаче ще трябва да разчитат очевидно на някаква подкрепа. И за момента най-приемливата и логична изглежда известна подкрепа точно от страна на БСП. Има такъв народ, много ясно каза нещо, което се виждаше през цялото време, но вече то прозвуча официално. Има такъв народ, не желая да бъде пакетиран заедно с Демократична България и с Изправи се, мутри вън, като партия на протеста. Всъщност става дума за средносрочен политически проект, който има за цел да разруши съществуващата система на политическо представителство. Германия и Белгия отдават почет на жертвите на наводненията. Германският канцлер Ангела Меркел и министър-председателят на Северен Рейн-Вестфалия Армин Лашет ще посетят едно от най-засегнатите градчета в провинцията. Двамата ще разговарят с местните жители и ще се запознаят с хода на операцията по преодоляване на водното бедствие. В Германия жертвите са над 165, стотици все още са в неизвестност. В Белгия днес е ден на национален траур. Паметта на жертвите, които са 31, ще бъде почетена с безпоменателна церемония в Вървие, провинция Лиеж, която е сред най-засегнатите от наводненията. Ще присъства кралят на Белгия Филип, премиерът Александър Декро, представители на местната власт. В Брюксел председателят на Европейския съвет Шарл Мишел и посланиците към Евросъюза ще запазят минута мълчание в памет на загиналите. Европейската комисия ще публикува днес годишния си доклад за върховенството на закона в Европейския съюз. Документът, който се оповестява за втора година, цели да покаже тенденциите в развитието по теми като съдебната система, борбата с корупцията, медийната свобода. В частта за България се очаква комисията да отбележи наложените от САЩ санкции срещу граждани на нашата страна по закона Магницки, както и неприключилите законодателни промени, свързани с отчетността на главния прокурор. От Брюксел подчертават, че докладът е превентивен инструмент и няма механизми за налагане на санкции. Изводите от него обаче биха могли да поставят начало на наказателна процедура. Предвижда се заключенията от новия доклад да бъдат взети предвид при одобряване на бъдещите разходи в ЕС от общия бюджет.
Днес мюсюлманите празнуват Курбан Байрам, един от двата големи религиозни празника в исляма, а православната църква почита пророк Илия, повелител на небесните стихии. Внимавайте с морето, според вярванията, то е опасно днес. Хубав и усмихнат ден! Здравейте! Днес преди обяд над северозападните райони, а по-късно през деня и над останалата част от северна и западна България ще има краткотрайни валежи, придружени от гръмотевици и временно усилване на вятъра. Има условия за локални, значителни извалявания и градушки. Жълткото е обявен в северна и западна България, а за областите София, град, Враца и Монтана и по-високата степен оранжев код. А в югоизточната част от страната и днес ще се задържи предимно слънчево и горещо с температури там до 34 градуса. В крайните северозападни райони ще са по-низки около 26 градуса. По Черноморието днес около и след обяд ще се развива купаста и купаста дъждовна облачност, но само на отделни места краткотрайно ще превали и прегърми. Максималните температури ще са от 28 до 31 градуса. Температурата на морската вода е около 26-27 градуса. Утре над западна и централна България облачността ще намалее до предимно слънчево, а валежите ще се изместят на изток. Вятърът от северозапад ще се усили, но в четвъртък ще отслабне. Ще бъде предимно слънчево. Температурите ще се понижат още и максималните ще са между 25 и 30 градуса. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!